Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени и днес в поредицата Гримът на Сени съм ви подготвила тест да видим в действие как се отразяват на лицето два изключителни продукта на корейската козметика, именно BB крема на Миша и BB крема на Пурито. Надявам се, че ще ви бъде интересно. За мен това са продуктите, които използвам може би най-много в последната година, просто защото, за съжаление, нямаме много повод да се гримираме по-тежко и да правим някакви по-специални неща, защото голяма част от времето си прекарваме от дома, а пък все пак аз съм така, предполагам, че и много от вас съм от този тип жени, които искат макар и от дома да изглеждат сияещи, с хубава кожа, все едно, че такава ми е наистина кожата, но не е. Разбира се, тези продукти могат да бъдат използвани и като основа при сериозен грим, като основа под фондютена. Но по-подробно за тях ще си говорим след малко. Надявам се с това, че ще ги видите в движение на лицето ми, как се отразяват, с всичко, което ще ви кажа за всеки един от тях. Надявам се, че това ще ви помогне за правилния избор, ако решите да ги пробвате. Започваме! През последните 2 години абсолютно задължителна част от моята грижа за кожата е да поставям на лицето си слънцезащитен фактор през деня. Имам предвид, че ако правя вечерен грим, няма да сложа слънцезащитен фактор, защото няма смисъл. Обаче през деня задължително, това е нещо, което е съвсем различно. Махнала съм си каквото имах по лицето, вижте как веднага почервенява. Това е нещо, което е съвсем различно от кремовете, които си ползвам за грижа за кожата. Това е задължително нещо, като просто вече ми стана, както се изразявам аз, като миенето на зъби. Нали не го мислиш? Въобще не го мислиш. И от двата BB крема ще използвам номер 23, така да видим има ли разлика въобще в цвета. Аз обикновено у дома винаги имам 23 и 27 като номерация, така че си ги смесвам в зависимост от това какъв е цвета на кожата ми, какви са нуждите ми. Слагам съвсем малко и разнасям с ръце. Когато отдолу сте сложили такъв предпазващ крем, слънцезащитен, достатъчно мазен, поне при мен това е много важно, много лесно след това разнасяте този BB крем. Така, тук е на Миша, а сега ще сложа на Пурито. Това са единствените продукти, различни от коректор, които поставям зоната под очите ми. Това е варианта. Или този крем, BB крем, или коректор. Сега много интересно е кой какво покритие ще има. За да не е супер странно лицето ми, съм си нарисувала веждите, съм си ги оформила, защото обикновено не го правя. Обикновено разнасям така по цялото ми лице, оставям почти без вежди, след това ги изрисувам. Но сега за целите, нали, на това клипче. Не знам, искам да погледнете вие и да прецените има ли въобще някаква разлика. Може би ще има разлика в издръжливостта. Малко добавям продукт около нослето, защото ми червенее доста. Въобще на местата, където ми червенее кожата. Така, ето тук малко ще повторя също около нослето. Ей, много се радвам, че днес има слънце и мога да снимам това видео, за да
имам естествена светлина, защото всъщност това е, няма никакъв смисъл да го правя, ако ще е изкуствена светлината от дома. Само да довърша гримчето, за да не ви изглеждам странна и се връщам, слагам си и от кремообразния руш на MAC. Червилце, любимо, Nude Look на Golden Rose. Добре. Обаче, понеже ми става пък прекалено телесно и ми е... Сливам се по някакъв начин, обезличаваме. И затова искам винаги да сложа в центъра малко някакъв цвят, който да го направи една идея така, да пасва повече на мен, като My Lips But Better, моите устни, като цвета на моите устни, да докараме и вижте колко естествено стои. Само да си извърша ръцете и започваме най-важната част. Миша срещу Порито. Ми, какво да ви кажа, те са направо уникално еднакви. Прекрасни са. На Prima Vista, преди да ви кажа подробности за всеки един от продуктите, на Prima Vista около очите, мой основен проблем, а около очите кожата ми е по-хидратирана и по без бръчки, по-омекотена от поритото, отколкото можете да видите от... Не знам така, ако се усмихна. А, то става страшна работа! Но просто на Prima Vista така ми изглежда. Може би тази част, порито частта, е една идея по-хидратирана. И така, започвам малко по малко да си говориме първо за Миша, а след това за крема на порито. Защо започвам с Миша? Ми така решавам. Например, защото това е най-продаваният BB крем в света. Изключително популярен по цял свят. Предлага се в 7 цветови нюанса. Разбира се, няма как да очакваме нещо като разнообразие на цветовете, като при фондиотените, но сме благодарни на тези 7 цвята. Сега, това, което ни обещават от Миша, чета си тук, знаете, моите пищови. Обещават хидратирана и светеща кожа. Мисля, ще се съгласите. Високо покривен. Покрива тъмните петна. Значи аз, примерно, ето тук имам едно петно, което не виждам да го е покрило. Така, може би, ако сложа отново, чакайте да пробваме, докато си говорим, може би, ако го билдна, ще го прикрие. Я да видим. Тоест, възможно ли е по-високо покритие? Да, може да се каже, че е по-покривен. Така като го сравнявам с поритото. Така, високо покривен, покрива тъмните петна. Добре, съгласихме се. Надгражда се от прозрачно до средно покритие. Добре, действа против бръчки. Сега аз имам още какво да желая, но... края на краищата, ако съдържа някакви полезни неща, всъщност съдържа полезни неща вътре в него, които сега ще ви кажа, които се борят срещу бръчките. Изсветлява кожата, омекотява кожата, слънцезащитен фактор 42. Аз при положение, че отдолу съм си сложила 50-я фактор на Бионик или на Ниве, или който ползвам в момента, нали... Сещате се, съм си спокойна, че напълно ми е защитено лицето, предпазва от слънце, предпазва от замърсяванията на градската среда. А какво съдържа вътре? Розмарин и лайка, които успокояват кожата. Хиалуронова киселина и серамиди, които я увлажняват, хидратират. Много сме щастливи. Ето го против бръчки, нещото, което се съдържа вътре, казва се гратулин, нищо не ми говори. Масло от макадамия за повече еластичност, колаген за тонус на кожата и
Навсякъде бяха споменати такива морски компоненти, в случая екстракт от хайвер и водорасли. И всичко това ни дава един прекрасен комфорт през деня, без лицето да е прекалено, като с фондю ден, да си действат полезните неща и в същото време да имаме този тон, който все пак изравнява кожата и прикрива. Видяхте, аз съм много червена тук в централната част на лицето. Откакто се помня съм така. Сега сме вече в дясната част на лицето ми. Порито, биби, крем, цика, клиринг. Още от заглавието разбираме, че има цика екстракт. Това растение, което толкова хубаво. Първо е много популярно вече, знаете, и е много успокояващо кожата. Прекрасна работа. 30 мл, това си се предлага само в тази опаковка, не е като мишета да има малки и големи опаковки. Какви са основните предимства на порито? Cruelty free, т.е. не е тествано върху животни. Веган продукт, в смисъл какво повече да иска човек? Нали, нещо, което работи толкова добре, не е тествано върху животните и е веган. Yes, много се радвам. Отново имаме предпазване от слънчевите лъчи. Слънцезащитния фактор е 38, UVA и UVB лъчите също. Цика екстракта, говорих го вече, подсилва бариерата, кожната бариера, успокоява. Хидратира, така, прозрачен финиш. Наистина, може би една идея, поритото е по-шир, по-прозрачно, като финиш от Миша, BB крема, но има наистина много естествен завършек и много приятно хидратирана и такава свежа кожа. Наистина чудесно. Изравнява тена. Да, мисля, че можем спокойно да кажем, въпреки че тук с червените около носа ми не се е справила, но то кой ли може да се справи? Така, дълготраен. Обещават да е дълготраен ефекта. И да е сияещ. Сега, след като казахме едно от основните неща, с които се различава с Мишата, а именно, че не е тестван върху животни и е веган продукт, продължаваме с нещата, за които сваляме шапка на порито, за това, че са го създали. Без изкуствени аромати, без етерични масла, без парабени, без феноксиетанол, предполагам това е някакъв алкохол, не съм сигурна, без изкуствени отцветители, без сулфати. Ами, каквото ще да си говорим, въпреки че аз не съм човек, който много да се стряска от това, какво се съдържа в някакви продукти, някой ако ми харесва, си затварям очите за някои вредни вещества, но все пак е толкова приятно да знаеш, че производителя се е погрижил и този продукт е толкова издържан и чист. Наистина много ме радва. Подходящ за всякакви типове кожа, включително за чувствителна кожа. Разбира се, винаги казваме си, винаги си имаме едно на ум, че това, че пише, че подходящ за всякакъв вид кожа, не означава, че ще бъде пък точно за нашата кожа. Окей. Винаги си пробваме и тогава можем да кажем става или не става. Когато си купувам BB крема на Миша, не взимам голямата опаковка, която е 50 мл. Голямата опаковка е 50 мл и струва 30 лева, а тази опаковка на порито е 40 мл и струва 31 лева. Излиза по-скъп този на порито. Логично, иначе щеш да бъде странно. Освен това им проверих рейтинга в Амазон, да речем. В Амазон този BB крема на Миша е с рейтинг 4,5 от 5, което е много добър, много добър рейтинг. Докато порито е с рейтинг 4,3 от 5. Сега тук трябва да кажа, че това е много по-нов продукт. Не съм убедена дали от миналата година не го пуснаха порито, докато този крем на Миша е сигурно не знам колко години го има вече на пазара. Така че всъщност
Не знам дали е редно да ги сравняваме по рейтинг. Не знам, всеки от вас ще си направи своя извод, всеки от вас ще си прецени кое му харесва. Целта на това видео беше да ви демонстрирам колко прекрасно нещо са тези кремове, в случая, защото ползвам тези двата, колко прекрасно нещо са за използване ежедневно. Особено в сегашния момент, когато нямаме някакви сериозни излизания, когато много от хората си работят вкъщи, home office. А пък в същото време, ако семейството е от дома, много ни се иска, нали, все пак да изглеждаме прилично. Ама не пак чак с фондюте, не, пък много се престарах, нали, да се гримирам, след като ще се изкарам деня от дома. Така че, наистина, мисля, че е чудесно, особено пък тези малки разфасовки, това е още един плюс за Миша, че имат тези малки разфасовки, които са по 12, 13, 15 лева. Ако ги намерите на промоция, разбира се, са 12. Надявам се, приятели, че ви е било интересно. Не забравяйте да дадете палче нагоре на това видео и ще се видим много скоро пак.